За 20 секунди ще успееш ли да решиш тази задача с Питагоровата теорема. Втора плюс b на втора е равна на c на втора. И да заместваме сега. Замествам си единия катет, който ни беше 12. Замествам си втория катет, който ни е 5 на втора и това ни е равно на c на втора. 12 на втора ни е 144, плюс 5 на втора ни е 25. Това ни е равно на нашата хипотенуза на втора степен. c на втора ни е 144 плюс 25 ни прави 169. И трябва сега да си помисля, добре, кое число на втора степен прави 169? Ами, това ни е 13 на втора. Махам си степените и виждам, че нашата хипотенуза ни е 13 см. А сега в коментарите ви чакам да ми кажете на колко е равна тази задача. Знаете, че абсолютно всички коментари ще бъдат харесани. Знаете, преподаваме на живо, преподаваме онлайн. Номерчето за записване. Благодаря ви от сърце за огромната подкрепа на всички наши клиенти, които ни се довериха от Варна, от София, от Плевен, от Козалък, от Стара Загора, от Петрич, от даже и от чужбина. Съм Хели от Хели Академи и до следващото видео, слънчеви, златни, прекрасни бомбончета.